السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Миналата петъчна проповед Хазрат Убада бин Самат за него разказах, който още трябва да разказвам. За него повече случки и традиции ще ви разказвам. В историята пише, че когато Абдулла бин Убай каза и приятелите му племе Бану Кайнука воюваха с мусулманите, Хазрат Убада бин Абдулла, Хазрат Убада като Абдулла бин Убай бяха приятели на тях. Но за положението на битката той отдели от това племе и заради Бога и неговия приятел каза, че няма да стана повече вашите помощници. Когато този стих беше откровен, че онези хора, които вярвате, да не правят приятели от евреите и християните, те са помежду си приятелите, и от вас, който ще ги прави приятел, той ще стане с тях. Наистина Аллах не напътства на онези, които са жестоки хора. Този стих не означава, че никога с някой християнин или евреин да не помогнете на тях и да нямате отношенията на тях, но това означава, че онези евреин и християни, които с вас са в положението на битката, с тях да не правите приятелството. На другото място Бог с ясни думи каза, че Бог не ви спира с онези хора да вършат добрини и да бъдат справедливи с онези, които не воюват с нас и не ви изгонят от къщата ви, от евреи и християнин. Както Бог каза, Бог ви не забранява на онези, които по името на религията не воюват с вас и не убиват на вас, и вие трябва да
вършете добрини с тях и бъдете справедливи с тях. Наистина обича онези, които са справедливи. Затова тук, който Бог обяснява в първия стих, че заради страх да нямате отношения с немусулманите, означава, че вие да повярвате в Бога и когато ще поправите своята религия, това Бог ще стане с вас. Но ние гледаме с неексметлие, със съжаление, че мусулманските държави за помощ отиват пари тях, които не са мусулмани и имат страх от тях. Резултат това излиза, че всеки мусулманска държава за другия мусулманин, заради другите хора воюват и същите хора режат клоните на мусулманите. Ние се молим, че нека Бог да даде разум на мусулманските държави. Тази случка, за която разказвам, Бану Кайнука, когато прави битка и след това разказаха за тях, те имаха сражение. В книгата Сират Хатун Набиин тази случка от историята така е разказана, че след битката, когато Бану Кайнука има сражение, беше заповед за тях те да бъдат изгонени от града, когато битката бъде свърши. И въпреки, че мусулманите бяха малкия брой, срещу голямата войска Бог им дал победа и много големите хора бяха убити. И неверниците повече имаха кураж да говорят срещу мусулманите. В събранията с ясни думи започнаха да казват, че да дадат сражение на курешите не беше много голяма работа. Ако с нас Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще воюва, ние ще кажем, че какво е битката. В едно събрание самия те на лицето на пророка казаха същите думи. В традицията пишат, след битката Бадър, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям се върна в Медина, един ден той се събирайки на евреите и посвети на тях и ги покани към исляма. И след този реч за мира и главите на евреите така отговориха, че о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ти се гордееш, убивайки няколко курешите. Ако с нас ще воюваш, тогава ще знаеш, че такива са хора, които воюват. Те не само тези думи казаха, там така означава, те също приготвиха скрито да убиват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В традиция пише, че в тези същите дни Тала бин Бара, който беше един добър последовател, когато той почина, той посвети завещание, че ако през нощта ще умрем, да не казвате на пророка саллаллаху алейхи ва саллям през нощта, да не стане така, че заради мен, че от евреите да някой падне на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той да идва за джаназе и евреите да имат възможност да нападнат на него. След битката Бадър, евреите с ясни думи започнаха да говорят срещу мусулманите и Бану Кайнука бяха най-куражливите хора и силните хора. Най-първо те отказаха от договора си в Медина, евреите от Медина. Най-първо Бану Кайнука отказаха от договора си, който те правиха, което имаше между тях и между пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след битката Бадър, те бяха станаха много лоши хора и с ясни думи те говориха срещу мусулманите и отказаха от договора си.
Но въпреки това мусулманите на своята пророк саллаллаху под неговите заповеди имаха търпение и първо не воюваха с тях. В традициите пише, че след този договор, който беше с евреите, пророк саллаллаху алейхи ва саллям особено, че помагаше на евреите. Един път един мусулманин и един евреин имаха разногласие. Еврей каза, че Муса е най-великият пророк. Този последвал се ядосва и той беше строг с този евреин. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че този пророк е най-великият пророк. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знае за тази случка, тогава пророк се ядосва и се ядосва с този последовател. И посвети на него, че какво правиш ти? Че защо казваш, че кой е велик пророк и кой не? След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, казвайки, че той така е велик, той така беше милостив с евреин. Но въпреки тези хубави случки с мир, евреи вършиха лошитията си. И най-накрая от евреите те започнаха войната. И тази враждебността, която те имаха в гърдите си, това излизна навън. Това излизна наяве. И така стана, че една мусулманска жена на една магазина на евреин отиде при него. Няколко лошите евреин, които седнаха там, с лошия начин посува на тази жена, че този магазин продавач така прави с някакво нещо, че неговата, който риза беше дългат, вземайки отдолу, той в гърба и така прави. Резултат това е, когато тази жена се върна там, тя беше отзад, тя беше стана гола. Така този евреин другите много на висок глас те усмихнаха. Тази жена вика за помощ. Тази беше един мусулманин близо до тях там воюва. Те започваха да воюват помежду си. Този евреин беше убит и другите нападнаха този мусулманин. И този велик мусулманин там стана мъченик. Когато мусулманите знаели за тази случка, те също имаха кураж. На другата тази евреите, които имаха да има война между мусулманите, те се събираха на едно място. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато получи новина, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям събира на глава на Бану Кайнука и каза: този начин не е добре, вие да отказвате от тези лошития и да се боите от Бога, че те да се съжаляват или да искат прошка. С много те с много горделиво и лоши думи те казаха: да не се гордете за битката на Бадър, ако ще воювате с нас, че какви са хора, които воюват. Накрая пророк със вземайки една група от мусулманите отиде към крепостта на Бану Кайнука. Това беше последния начин и те да отказват от своя начин. Когато пророк със отиде с последователите, евреите трябваше те да искат мир, но те започнаха, бяха готови да воюват и така войната започна. И мусулманите и евреите станаха срещу един на друг.
този начин, който беше в тази епоха, един начин за войната беше, че хората сядоха в крепостта и другата група седеше навън и около на тези крепостите. Понякога имаше начин, нападнаха един на друг или тази войска, които седнаха навън от крепостта, те се върнаха от войната и така хора, които бяха в крепостта, това беше победа за тях. Те имат победа. Или така ставаше, че онези хора, които са в крепостта, не имайки сила, отваряйки вратите на крепостта, предадоха себе си на същото място. Бану Кайнука те събираха и затвориха себе в крепостта си. Пророк саллаллаху и неговата войска около тези крепости седнаха и до 15 дни. Така беше. Най-накрая Бану Кайнука изчезна гордостта им. С това условие те отвориха вратите на своя крепостта, техните пари ще станат на мусулманите, но техните хора, мусулманите няма да ги вземат и смесват им. Пророк саллаллаху прие това условие, но с шария на мусулите трябваше да бъдат убити всичките хора, които шария на Муса алейхи салам е това, че всички да бъдат убити за договора. Това трябва да бъде решаваше чрез шария на Муса. Това беше първо ношития от този народ за пророк саллаллаху, който правеше най-напосле, че това беше първата стъпка. Това племе не трябваше да живее в Медина, защото те бяха много лоши хора, като земя. Човек да вземе земя в къщата си. Такива хора бяха те. И от арабите бяха много враждата. Също дадоха проблем на мусулманите в такава положение. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям то решавал, че Бану Кайнука да отидат от Медина. Това наказание, което те вършиха лошития и за гледайки положението на тази епоха, това наказание беше нищожно. Много меко наказание. И целта беше, че хората в Медина, мусулманите, те да бъдат запазени. Иначе арабите народи, Мирза Башир Ахмад пише, че пари тях, че да преселват от едно място на друго, то не беше голямо нещо. Те така преселиха целия живот, особено имущество на някой племе. Те нямат земя или градини, както Бану Кайнука нямаха. Те нямаха имущество в Медина. И тези племена имаха навик, че те преселваха едно място на друго място. Затова Бану Кайнука с много мир те отидоха към Сирия. И наблюдение на тази работа пророк саллаллаху е дал на своя последовател Убада бин Самит, за който разказвам, който беше техните помощници. Убада бин Самит отиде с Бану Кайнука на едно място с защита и изпратейки се върна. Това имущество, което мусулманите имаха, то бяха няколко ръжия или каквото и няколко другите инструменти, които имаха, и нямаше друго нещо, което мусулманите получаваха. В Сирата Хаския също пише, там пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед, че тези еврейки да излизат винаги от Медина,
И тази работа пророк съм даде на Бада бин Самит. И евреите да излизат, те имаха 3 дни. След 3 дни евреите, казвайки довиждане на Медина, отидоха. Първо това, евреите казаха на Бада бин Самит, че тези 3 дни, които те имат, те да бъдат да станат повече. Но Бада каза, че не. 1 минута няма да ви дадем повече. И след това Бада с намалението си ги изгони. И тези хора към Сирията, те там отидоха и живееха там. Бада бин Самит има други много традиции. В една традиция е тази, че пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше много работа да върши. Да това от преселваните хора мухаджирин, някой човек отиваше при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям да ги учи някой Корана на него, даваше тази работа от нас на някой да го вземете и да го учите Корана. Един път пророк саллалаху алейхи ва саллям дал един човек на мен. Той живееше в моята къща. Аз дадох храна от храната семейството си и го учих Корана. Когато той беше готов да се върне към семейството си, той мисли, че за дивене при него, за това служи на него и да учи на Корана на него. Той мислеше, че аз имам право над него. За това той дал подарък на лък и хвърляне на лък. Оръжие дал като подарък на мен. Това беше толкова хубаво нещо, че по-хубаво оръжие аз не гледах преди това. Той каза, че аз отидох при пророка саллалаху алейхи ва саллям и пита за това, че о моя пророк, какво ще кажете за това? Че той е дал така подарък, един оръжие на мен, пророк каза. Това е един огън за теб, за това, че ти си учил Корана на него. И така ти си взел огън от него. Друга традиция има, че Бада бин Самит каза, че от хората на Суфа ги учих Корана и ги учих да пишат. Един човек изпрати едно оръжие като подарък. Аз мислих в своето сърце, че това не е имущество, това не е пари, не е злато или някакво друго нещо, нито е пари. И аз ще воювам с това по пътя на Бога. И ако ще има джихад, и ще хвърля лък с това оръжие. И той каза, че и питах на пророка саллалаху алейхи ва саллям за това. Пророк съм отговори: ако искаш огън на своята глава, то вземи това. Ако искаш, че една част от огън да вземеш, тогава вземи това. И тълкувайки тази традиция, тези 9 традиции, така пишат, че като пари беше заплата като за Корана, който пророк съвсем не е харесал. Онези хора, които индивидуално учат Корана и вземат пари, за тях също има това, че напътствие за тях. Хазрат Рашид бин Увейш каза, че един път пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде при Бада бин Самит, когато той беше болен.
и Убада бин Самат беше много болен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: вие знаете ли, че кои са мъченици на моя народ? Хората започнаха да гледат един на друг. Пророк саллаллаху отиде да при Убада бин Самат също каза, че кои са мъченици на моята народ? Хората гледаха един на друг. Убада каза, че помогнете на мен да седна, и той седна. И Убада и помоли, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие питахте, че кои са мъченици, който воюва с кураж и с имайки намерение за севап, той е пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза. Само това, че тогава много малко ще станат шухада и мъченици за велики Аллах. Някой умира по пътя на Бога с чума, ако някой умира, той става мъченик, шахадат. Ако има такава болест и ако те са хубави вярващи, в такава положение той става мъченик. И който се удави във водата, е шахид. Който се умира с корема, има болест. И така, ако жената, когато се роди дете, във времето на раждане на детето, заради това, че тя слава тича много кръв, и в това положение 40 дни, заради слабостта, тя почива, има смърт заради раждането на детето. Заради това положение каза, че нейното дете ще докарва на нея, че тя ще отиде в рая. В Сахих Бухари има традиция, същата традиция пише там. Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че има 5 мъченици с чума, болест от корема, се удавайки, и някой да се, който става мъченик по пътя на Бога. И Таун бен Занак на обещания Месия беше Занак. Обещания Месия хората на неговите последователи, че чума няма да докосне на тези мъче последователи. Това е друго нещо. Ако друго чума има, един вярващ има и съвършен вярващ е, ако той ще умре с чума, той е мъченик. Исмаил бин Убайд Ансари каза, че Убада каза на Абу Хурайра, че о Хурайра, вие не бяхте с нас, когато ние хора правихме бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ние правихме бейт, че във всяко положение ще слушаме и починяваме и ще харчим пари, когато сме богати или бедни, и ще вършим добрини, няма да вършим лошития, и ще казваме истина. И няма да се навеждаме пред лошите хора. Правихме, и когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще дойде в Медина и ще помагаме на него, и заради своите души и деца ще защитаваме. И с тези условия не правихме бейт на пророка. Затова беше за нас обещанието на рая. Това е бейт на пророка, за който ние правихме бейт. Който чупи, той ще има вреда за себе си. Който с тези условия, които ние правихме бейт, ще изпълни тези условия, заради този бейт, чрез пророка саллаллаху алейхи ва саллям ще изпълнява това обещание. Мавия един път пише писмо на Усман Гани заради Убада бин Самат, че хората Сирия, хората стават срещу мен. Или
или да извикате Убада пари себе си, или аз излизам от Сирията. И Усман пише, че изпратете на Убада към неговата къща в Медина. Мафия изпрати на него. Той пристигна в Медина. Пари Усман. Убада отиде пари Усман. Там нямаше някой, освен един човек, който беше от последователите. Той гледа, че Усман седи в къщата си и Усман каза на него, че о Убада бин Самит, че какво има отношение между вас и нас. Убада каза пред хората, че аз слушайки на пророк Сасрам, че след мен ще имате такива власти, хората, които ще ви дадат, ще ви казват такива работи, които ви не харесвате. Или и ще ви казват такава нещо, вие добре мислете. И затова винаги подчинявайте заповедите на Бога. Има няколко проблеми, в които има разногласия. Емир Мавия и Убада бин Самит, те имаха разногласия в мине хутбе, също казах, във времето на Умар. Така стана един път. Убада бин Самит беше от първите последователи. Той знаеше тези неща от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, затова с много сила той изпълняваше тези неща и казваше, че те така е правилно. По времето на Умар така стана. Имаше разногласия с Емир Мавия. Тогава Умар каза на Емир Мавия, че ти няма да питаш на него, както той разказва, да позволява на него. Когато той се върне в Медина, го изпрати пак в Сирия. Когато пак така стана с Усман, Усман извика на него обратно в Медина. Убада имаше едно велико място. Той имаше проявление, че той да тълкува няколко неща от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова той имаше разногласия в няколко начини. Например, като да вземат пари и да дават за търговия и бизнес, има няколко. Това е много дълга тема, нямам време. Там имаше разногласия с Емир Мавия. Той имаше няколко неща. Заради тези неща той тълкуваше, Емир Мавия тълкува себе си. Това не е работа на всеки човек, че така да има разногласия. Като няма от Корана и традициите в това време, когато обещания Масия алейхи ни обяснява нещата. Особено нещо, което ние трябва да знаем, основно нещо, че границите на Бога, да човек да не излиза от това, да бъде вътре в тези граници, това всеки хамди трябва да наблюдава за себе си и да той да остава в границите на подчинението. Тар каза, че аз отидох при Валид, който последовател на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Убада бин Самит беше неговия син. Питах, че вашия баща Убада, който почина, какво завещание беше? Той каза, че Убада извика на мен и каза, о моя син, имай страх от Бога и да знаеш, че ти не си богобоязлив, докато вярата ти не е свършена вера и докато не вярваш в доброто и лошото. И освен това, ако ще умираш, тогава ще влизаш в огън. Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Арам бинт Милхан отиваше при нея, която беше жена на Убада бин Самит.
тия даваше храна на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при Хазрат Умме Харам. Тя даде храна и започва да гледа главата и започна да усмихна. Пророк съм заспал там, беше заспал там. Пророк се усмихна и се събуда. Хазрат Умме Харам каза, аз питала, о пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защо усмихваше? Пророк съм каза, някой народ бяха представени пред мен от моя народ, които излязоха за битката. Те са в океана, те на кораба си, те са саре. Те са като саре, които сядат на корона си. Че тия каза, аз казах, о моя пророк, да се молите на Бога, че аз да стана от тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Умме се моли и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза пак и остави своята глава и пак той заспал и след това пак той се събуди и смухваше. Аз питах се пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защо смухваше? Той отговори, от моя народ няколко хора бяха представени, които излязоха за битката по пътя на Бога. И първите думи пак пророк саллаллаху повтаря, аз казах о моя пророк, да се молите на Бога, че аз да съм от тези хора. Пророк саллаллаху каза, ти си първо, ти си от тях. Това Умме Рам, Муавия бин Абу Суфиян, тя имаше път пътуваше в океана и тя падна от камила си, така тя почина. Пророк отиваше при Умме Харам, защото това беше една роднина, а не това, че беше жена на Зафа, така отиваше там. Там пише Умме Харам Милхам е дъщеря на Ибн Халид, племе Бани Наджар, и сестра Умме Сулейм беше. Умме Харам и Умме Сулейм от родината на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те бяха лела на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Имам Нури каза, всичките улема казват, че Умме Харам бяха лела на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям понякога след обяд отиваше при нея. Има разногласия, тя беше мехрем, но каква родина беше тя? Няколко хора имат разногласия и някой каза така е мехрем, каза някой така мехрем, а то Умме, когато тя прие исляма и прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и от Усман Зунер с Маджаси Убада бин Самит, един велик последовател от ансарите, пише, че Умме Харам тя при исляма, тя прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и по времето на Усман Зунер с своя мъж Убада бин Самит с него, който беше от ансарите, беше един велик последовател, за който разказвам за джихад. Отивайки в Рум, земята Рум, тя имаш стана мъченик. И това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки едно видение, каза, тя стана мъченика по пътя на Бога. Бухари, тълкуване на Бухари, Умдатул Кари и Шахадат Бухари пише, че Умме Харам почина 27 или 28 хиджри. Тя почина по времето на Амир Мавия, тя почина. Първите думи са известни и хората, които пишат живота, те пишат, че в Усман там имаше война в океана. Мавия означава, че не властта това време, когато Мавия срещу Рум имаше една битка в океана
Тогава Рам беше с мъжа си, Убада, тя, когато се върна, тя стана, тя почина. Това е случка през хилафът на Усман. Юлада бин Умейя каза, когато отидохме при Убада, ние казахме, че нека Бог да ви даде здраве, разкажете някаква традиция, която вие слушахте от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог да ви даде бъркат и севап. И той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ни вика и ни правихме бейт на него. Той взел бейт на тези думи, че хам бейт правим на това словие, че в радостта и в тъжността и в когато сме богати или бедни, и ще ви слушаме винаги на вас и ще починяваме. И за властта няма да воюваме заради властта с главите си. Но когато има отказване от вярата, когато война има за религията, то е ясно, там друго нещо. Но ако имаме власт, тогава Сунаби каза, че аз отидох при Убада бин Самит, когато той беше близо до смърт, аз плачех. Той каза, че спирай, защо плачеш? Кълня се името на Бога. Ако някой казва да свидетелствам, аз ще свидетелствам за теб. И ако Бог ще даде помощ да ти да се моля твоята прошка, ще се моля за теб. Ако имам сила, ще дадам полза за теб. Той каза, всяка традиция, която слушах пророка саллаллаху алейхи ва саллям, там имаше добрина за теб. Това разказах за теб. Освен една традиция, която днес ще ти разказвам. Когато аз съм близо до смъртта си, каза, че аз от пророка саллаллаху алейхи ва саллям слушах пророк каза, който свидетелства, че няма друг заслужен освен Бога и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пратик на Бога. Бог няма да го влиза в огъня. Той е мусулманин. Нека Бог да увеличава мястото на тези последователи в рая. Те ни за нас дадоха тези неща, които увеличават нашето знание, духовно знание. И те са много важни за да прекарваме живота. Сега ще разказвам за няколко хора, които са починали. Ще правя джаназе на тях. Най-първо Сайид Сукия Сахиб от Сирия, 18 април. Той почина. Той беше починал много преди. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. От Сирия беше той Стар Ахмади. Когато той завърши беше дете 5 годишно, той свърши Корана. От детеството той четеше Корана много начин. Той учеше Корана на Ахмадите. Муниул Хасани Сахиб много поваваше на него. Той учил закон, но не работил като адвокат. Така той започва да стане учител. И в държавата той беше един велик учител. В различните места той учи. И така той имаше развитие до... Той проповядваше за много добър начин на всеки човек. И в арабски текст, арабски книги с превод, когато разпространяваха, той чел тези книги и казваше, че след толкова време Ахмади сега знаех, че обещания Мусия алейхиссалату ва салам какво каза. Първия път знае истината за джамата, сега за истински ислам Ахмадият. И от начало аз имам това знание. Неговите атрибути, морал и другите хубави атрибути. Той помагаше на другите хора. Всеки човек, който познаваше на него, той хвали на него. И всеки човек заради тези атрибути обичаше на него. Вършеше своята работа, смехваше, много добър баща, много добър
мъж и винаги спазваше молитвите си, когато имаше пари, даваше данъка закат, понякога даваше сяда заплата по пътя на Бога. 3 синове, 3 синове, 3 дъщери и Мохамед и Джалалудин са 2 синове са Ахмади. Нека Бог да уличава неговото място в рая и неговите молитви да бъдат прияти за неговите деца и другите деца също да прият истината. Друго джаназе Джад Обеди Сахиб Юнус 26 юни. Той почина, когато беше 70 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В своя рвон той беше сам Ахмади. Много преданност имаше, много обичаше на халифа и на обещания Масия алейхи салам. Целият живот той докара в джамията, рецитираше много Корана и хвалеше на Бога. Когато той се запозна с джамията, без закъснявайки отиде в центъра и прави бейт. Обещания Масия алейхи салам четеше неговите думи. 5 часа пътувайки с влака, той идваше в центъра и се молеше 5 молитва. Много куражлив човек беше. Проповядваше, усмихваше се, той имаше много сила, но той имаше силна вера. И когато той прави бед, започва да е пари по пътя на Бога. Когато прави също весият, на младите посветваше да харчат по пътя на Бога и казваше, с беркат по харчене по пътя на Бога, аз също имам много пари от Бога. Той също прави хаджлък. Джамат и хилафа той обичаше. Нека Бог да бъде милостив с него и да прощава на него и неговите молитви да бъдат прияти за неговото семейство и децата. Трето джаназе има госпожа Амто Шукур Сахиба, който е дъщеря на третия халиф, най-голямата дъщеря на третия халиф, Рахматуллахи таала. 3 септември тя почина, беше 79 годишна. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Както ви казах, тя беше дъщеря на третия халиф, Муслим Мауд разилlahu таала. Тя беше внучка и от Нова Мубарка Бегам Сахиба и Нова Мохамед Али Хан Сахиб. Тя беше също внучка на тях. Април 1940 година тя се роди в Кадиян. Начало тя учи в Кадиян и след това бие прави от Лахор. Тя имаше 2 сватби. Първа сватба Наваб Абдулла Хан Сахиб, Шахид Хан Сахиб, тя прави сватба. Тя има деца от него, 2 синове и 3 дъщери. Един син Амр Ахмед Хан и дал своя живот на Бога и в Техрик Ҷадид работи. 2 внуци също учат в джамия. Друга сватба доктор Мирза Лейкем Сахиб, няма деца от него. Тя не работи голямата работа в джамата, но в различните начини, в различните отдели на жените тя работи там и всеки пише, че много помагаше, много преданността тя работи с нас. Тя много пишеше и на Замаджан, нейния живот тя пише. Друга книга за Хазрат Наваб Мубарка Бегам Сахиб, тя пише, че разказ на Мубарка с нейните думи. Трета книга, която сега е готова, но не беше публикувана, тази книга за Мирза Шариф Ахмед Сахиб, жена Абу Зейнаб Сахиба разилlahu таала анха. За нейния живот беше тази книга. Тези 3 книги тя е написана за лъжна. Много хубави книги. Това е една литература за жените. Внучка Млад каза, че моя баба казваше, че третия халиф каза, винаги усмихвате, това е една съдка. Тя каза, че аз гледах на нея, че в болестта си
тия винаги усмихваше. И в болката тия усмихваше. Тия имаше много болка, беше рак, но с много търпение тия прекарва своя болест. Третия каза, че тия всичките болки имаше търпение, нека Бог да прощава на него, нея и нейните деца и потомство да бъдат съвързани винаги с системата на хилафът, да имат силно отношение с халифа. Амин. Едно джаназе, друго има също, че започва ижтима на Худамул Ахмадия за това, че петък и асър ще се сливаме заедно и се молим заедно, колективно. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر